и разбира се кандидатите ни за кметове на 7-те общини от област Кърджали в едно с водачите на листите на Движението за права и свободи в 7-те общини. Уважаеми колеги, към края сме на предизборната кампания. Централният лъч обиколи почти всички области и тук се проявява първата основна характеристика на Движението за права и свободи. Вие виждахте лидерите на другите политически сили, основно в големите градски центрове. Някои от тях в характерни показни акции за откриване на поредна спортна зала, облагороден булевард, други благостроени улици, детски градини. Само че Движението за права и свободи през същото време обикаляше малки общини, малки планински села, защото основното послание на ДПС и на тази кампания е, че България не е само София с нейните жълти павета. България е и малкото родопско село, малката родопска община. Ние никъде не сме отправили самоцелни критики към инвестициите в големите градски центрове. Не сме критикували нито кабинета, нито политическите си опоненти за този техен приоритет. Просто казваме едно голямо но. Трябват инвестиции и в малките общини. Трябва да има политическа сила, която да представя техния интерес, защото един от основните проблеми на България е тежката диспропорция в социално-икономическото развитие на градските центрове в сравнение с периферията. Политиката на преодоляване на тези диспропорции се разполага много плътно в онова, което ние определяме като национален интерес на България. Имаме закономерната претенция да бъдем политическият изразител на този национален интерес, свързан с постепенното преодоляване на диспропорциите. Тук включвам, освен малките населени места и малцинствените квартали. Снощи бяхме на митинг в един такъв квартал, Боровец. Искам много ясно да заявя категоричната позиция на Движението за права и свободи на всички кандидати за кметове с листата на ДПС по един хроничен проблем, свързан с малцинствените квартали. Вие добре знаете, че тези квартали са неблагоустроени, там има тежък проблем и с канализацията. Има тежък проблем с детските градини, достъпа до училище, с водоснабдяването, с улиците. Там живеят равноправни на книга български граждани, които обаче на фона на картините за поредната асфалтирана асфалт върху асфалт улица в големия градски център тънат или в прах, ако времето е сухо, или в кал, ако времето е дъждовно. България ще стане европейска страна, когато условията за живот и в малките населени места, в малките общини и в малцинствените квартали бъдат сравними с тези в големите градски центрове. И понеже там има и още един, бих казал, още по-тежък проблем, свързан с факта, че
твърде често те са или извън регулация, или немалка част от къщите или постройки, които трудно биха могли да бъдат определени като къщи, не са узаконени. И тук заявявам отговорно. Партията ни, ведно с всички свои кметове, настоява за силна държавна политика за включването на всички тези квартали и къщи в регулация, узаконяване постепенно в диалог с местната общност на тези постройки, които е възможно да бъдат узаконени. Повтарям, настояваме за силна, а не за силова политика. Държавата трябва да влезе с силна политика, със своя национална програма за благоустрояването на малцинствените квартали, а не да влиза силово с багери, каквито грозни картини наблюдавахме и през последните няколко месеца. Ние смятаме, че резултатите от местните избори на 25-ти, освен че ще определят кметовете на общините и общинските съветници, ще дадат отговор на друг много важен политически въпрос. Това е въпросът кой е в българската политика, с какво реално доверие на българските граждани разполага и от какви позиции може да представя своите претенции, особено когато те са в менторски тон. За сега няма да номинирам политическите сили, които визирам с този израз, защото ние си обещахме, че ще водим толерантна предизборна кампания. И до 25-ти ще се въздържим от споменаването на преднамерено на имена на наши политически опоненти, защото разчитаме единствено на силата на посланията си. Но при всички случаи, и това е най-важното, което искам да кажа на тази пресконференция, при всички случаи местният вод ще зададе нови политически реалности. Въпрос на политическа зрялост, на политическа култура е да се съобразим с тях. Ако обаче някои от партиите, които не биха били удовлетворени от резултата, изберат позата на Щрауса, правя се, че не виждам резултата от местния вод и затова ще я карам по-старому, ще продължавам да менторствам и ще продължавам да бъда част от управлението. Ако има такива политически сили, следва да са наясно, че несъобразяването с новите политически реалности ще генерира нестабилност в управленската формула, ще генерира напрежение и ще се увеличава чувството за нелегитимност на властта. Защото ние не крием, че тази управленска формула е изкривена. И изправянето на управленската формула, освобождаването на българското управление от антидемократични, ултранационалистически примеси следва да започне от края на предизборната кампания, след като бъдат обявени изборните резултати.
Имам молба да минете в режим на в тих режим на мобилните си оператори, не е много коректно и към медиите, и към нас. От тук нататък бих искал да споделя още няколко неща във връзка с нашите цели. Движението за права и свободи влезе в тази надпревара с ясно дефинирана цел да получи такова доверие от своите избиратели, което да ни позволи да разширим и географията, и количеството, и качеството на участието си в местното самоуправление. Какво означава разширена география? Разширена география означава движението за права и свободи да спечели общини в области, в които никога не е имала свои кметове. Разширено количество означава да увеличим общия брой на кметовете, избрани с листа на движението за права и свободи. Тоест от сегашните 37 плюс. Колко плюс? Амбицията ни е за първи път да покрием 40 кметове на общини. Разширено качество на участието ни в местното самоуправление предполага да бъдем реално, а не формално, с табели заместник министър или директор на дирекция, реално част от управлението на общини, в които не печелим кметовете. Но имаме определяща роля за избирането на кмет. И тук може би ще ви изненадам и вас. Ако сте се направили труда да анализирате резултатите на движението за права и свободи на последните парламентарни избори, ДПС е първа политическа сила, освен в 37-те общини, в които управлява със свои кметове, в още цели 60 общини на Република България. Повтарям, в 97 от 265 общини на България Движението за права и свободи е първа политическа сила. Много е интересен въпроса защо печелим изборите само в 37. В една нормална демокрация би трябвало в останалите 60 общини, в които несъмнено се класираме на балотаж, ако издигнем свои кандидати, ние да успеем да спечелим част от тези общини. Поне 10. Само, че не се получава. Защото се стига до така нареченото всички срещу ДПС. Спирам коментара до тук. Само задавам въпрос, кои са етническите партии в България? Тези, които се обединяват срещу ДПС, независимо от идеологическите си различия, леви, центристи, десни партии, или ДПС, която 25 години инвестира в образа си на национална либерална партия, която няма комплекс да подкрепя кандидати на други политически сили. Но и в тези 60 общини, тези местни избори ще го покажат, ние вече поставяме точка на нещо, което май се превърна едва ли не в условен рефлекс на ДПС да се гледа като на безусловен донор, който ще ни подкрепи. Имаме кандидати в редица общини от тези 60, с които ще отидем на балотаж и ще заявим закономерната си претенция, така както 25 години сме подкрепили,
включително и оттегляйки кандидати, които са се класирали на първо място за балотаж, за да дадем шанс на третия кандидат. Пример Айтос на последните парламентарни, на последните местни избори. Вече имаме претенцията да искаме и подкрепа. Защото интеграционният процес е истински само ако се разгръща и в двете посоки. Не само когато ДПС е донор, а когато останалите политически сили преодолеят предразсъдъци и комплекси и намерят политическа воля да подкрепят кандидатите на Движението за права и свободи. Аз мисля, че ще има качествени пробиви в поне в няколко от тези 60 общини, в които сме първа политическа сила, но не получаваме 50 плюс 1 от гласовете. Що се отнася до нашите кандидати за кмет? Ние имаме много кандидати с листата на Движението за права и свободи, но новият феномен е, че на тези местни избори Движението за права и свободи е либералният субект, който продуцира нови коалиционни формули. На много места играем в либерален формат. Всъщност, пресилено е да кажа на много места, но на определени места играем в либерална коалиция, в която влизат и други партии, които се самоопределят като либерални. Имаме добро взаимодействие с колегите от НДСВ. И аз мисля, че тази формула ще се окаже успешна. Например, мога да прогнозирам, че в община Хаджи Димово, в която ДПС е убедително първа политическа сила, местният вод ще бъде спечелен. Там сме в коалиция с колегите от НДСВ. Много е възможно да имаме кандидат още на първия тур. Аналогична е ситуацията в Тервел. Отварям скоба, там на последните парламентарни избори ние сме първа политическа сила с над 50%. 52,40 и няколко процента. Но не проявихме партиен егоизъм. Застанахме зад кандидатурата на една госпожа Мариана Пасева, която е кандидата на Движението за права и свободи, НДСВ и Земеделски съюз Александър Стамбулийски, плюс Граждански инициативен комитет. Също имам високи очаквания за спечелване над преварата още на първи тур. Подобни са формулите, с които се явяваме в общини като Ябланица и редица други. Навсякъде регистрираме висок емоционален градус, като емоцията е продукт обаче на рационалната оценка на нашите избиратели за това как се управляват общините, спечелени от кандидати на Движението за права и свободи. Без изключение, всички наши кметове са класически пример за успешно реализиране на възможностите, които ни даде членството в Европейския съюз. Абсолютно всичките ни общини са обновени като инфраструктура. Пътища, канализации, физкултурни салони, спортни игрища, детски градини, саниране на учебни сгради. Избирателите оценяват високо постиженията на нашите кмето. Но, това е втори акцент на пресконференцията, Движението за права и свободи вече поставя
нова задача, извежда нов критерий за оценка на качествата на един кмет, на качеството на един местен парламент, доминиран от Движението за права и свободи. Този нов критерий за оценка е свързан с новия, най-важен приоритет на Движението за права и свободи в местното самоуправление. Този критерий е каква общинска политика за подобряване на бизнес средата водят кметът и местният парламент, в резултат на която се привличат инвестиции за разкриване на трайни работни места. Или с други думи, всеки един от кметовете, които стоят пред вас, след 4 години ще отговарят и на в отчета си ще включат една допълнител, най-важна точка. Отчета пак може да започне. За 4 години реализирахме толкова и толкова инфраструктурни проекти. И като стигнат до последния реализиран проект, искаме отчет и за следното. В резултат на правилна, адекватна политика за подобряване на бизнес средата привлякохме толкова милиона инвестиции в тези и тези нови работни места и успяхме да осигурим работа за 311 423 наши избиратели. Трайни работни места. Това е критерия на критериите от тук нататък. И втори важен критерий. Отчетността пред избирателите. Местната власт, уважаеми колеги, третия акцент на пресконференцията, в най-пълна мяра представя идеите за гражданското участие в властта. Дори бих казал, че местното самоуправление е синоним на гражданското участие в управлението. Нашите кметове не мислят в категориите управляващи и управлявани. И няма да мислят в тези категории. Ще заличат тази разлика. Управлението на нашите кметове ще бъде управление на самите граждани. Тази идея ще се институционализира под формата на 6-месечни отчети. Минимум веднъж на 6 месеца. Всеки един от нашите кметове със своя екип заместници и общинските съветници ще се явява на среща пред избирателите от всяко населено място, за да отчита дейността си. За 6 месеца направихме това и това, изпълнихме тези и тези поети ангажименти. Това не можахме да направим, защото, но предстои да бъде изпълнено след 2 месеца. Заедно с избирателите планиране на мерки, действия за следващите 6 месеца и накрая на следващите 6 месеца нов отчет. Това ще се изпълнява безусловно, като принцип на диалога, на комуникацията с избирателите. Общо взето, това са нещата за нашите цели. А нали знаете какви са целите на нашите опоненти? И сега минаваме накратко към характеристиката на кампанията. Има политически сили, които няма да бъдат споменати отново поименно до 25-ти съм се забранил да го правя, които май не се занимават с тези послания. Не разчитат на идеология, на качество на посланията си. Повтарят една устойчива мантра. Нашата цел е да извадим ДПС от местното самоуправление. Други отиват по-далеч. Аз все се затруднявам с тази дума и господин Имамов ми предложи да използвам синоним. Да изтържат
ДПС дори от обществено-политическия живот на страната. Аз смятам, че на 25-ти ще има една много неприятна изненада за политическите сили, които имат подобно целеполагане. ДПС не само, че няма да бъде извадено от местното самоуправление, обратно, ще има разширено участие в местното самоуправление, защото това ще бъде оценката за една отговорна, правилна политика, която провеждаме вече 25 години. Не им го пожелавам, но не бих изключил да се случи обратното. Изолаторите да се окажат в изолатора. Защото това е въпрос на свободна воля на избирателите. Надявам се всички да се съобразим с волята на избирателите, която общинските избирателни комисии и ЦИК ще обявят на 25-ти вечерта. Аз разбрах обаче, че тук на кърджалийска територия думата да изтържем ДПС от местната власт има друг синоним. Как е? Да изметем Движението за права и свободи. Са казали някои народни представители, не избрани с листата на ДПС. При това на митинг. При това в присъствие на председател на предизборен щаб. На управляващата партия. Грозен. Недостоен език. Възниква въпроса как собствено ще стане това. С какви способи ще бъдем изметени. И затова тази сутрин поисках едно оперативно заседание с нашите кметове и водачи на листи. И много исках предположенията ми да не бъдат потвърдени от тях, но съм силно огорчен. Предполагах, че ще се опитат да реализират тази цел измитам ДПС, понеже на политическата плоскост те са безсилни. Нашите послания са много по-адекватни. Нашата грижа за избиратели от Родопите, собствено от Кърджали, е постоянна, не е само през месеца на предизборна кампания. Няма по какъв друг начин, освен чрез силови методи. Да. И какво виждам в листите на управляващата партия? В Кирково 14 от 29 регистрирани кандидати за общински съветници са държавни служители. Трима от тях, разбира се, че са горски служители. В това число и шефа на регионалната дирекция, кандидат за съветник Кирково. Много се разчита на горските. Защото от тях зависи кой по-рано и дали въобще ще получи дърва. Сякаш гората е партиен ресурс. Ние се си мислехме, че българската гора е на всички. Естествено е, че там като правило са шефовете на ВИК, държавните служители от поземлените комисии. Между прочим, трябва да бъда честен. Натиска от страна на държавните служители не е така брутален и груб, какъвто беше през 2011 година. Сега той стана малко по-фин, но си е все същия натиск, защото тук имаме порок. В райони като Кърджали, именно защото нашите опоненти не разчитат на политическите си послания, както, между прочим, успешно разчитат на тези послания в градските центрове. Инвестирали се и получават доверие. Тук се разчита по-скоро на
преобразуването на служителя на българската държава в партиен функционер на управляващата партия. Да, точно това се случва. Държавният служител тук се проявява като партиен функционер. И затова е и в листите. Между прочим, искам да бъда коректен. Ние водим разговори, поставяме въпроса за балансирането на инвестициите с партиите на властта, в това число и с управляваща партия. Господин Борисов дава знаци, че разбира необходимостта от балансирането на инвестициите в големите градски центрове и малките общини, и трябва да признае, че по негово предложение Министерския съвет взе няколко важни решения за инвестиции в Кърджалийско. Искам да благодаря за инвестициите за решаване на кардиналния проблем на водоснабдяване микрорайон Звездел, отделените средства за овладяване на свлачищните процеси, да не изброявам целия списък. Държа да бъда коректен. Но за съжаление, примерите за използване на държавния служител като ресурс партиен са налични, и това означава, че рефлексът от 2011 година не е преодолян. Със или без знанието на премиера това се случва. Например, в Ардино има един още по-ярък пример. Естествено е, че 13 от 29 регистрирани кандидати за съветници пак са държавни служители. Трима от тях са пак горски. Като тук водач на листа е цял заместник министър. От кабинета водач на листа за съветници в Ардино. Какво казваме с това? Той ще се откаже от статута си на заместник министър? Или показваме сила? Крумовград, 11 от 29 кандидати са държавни служители. Момчилград, 13 от 29. Момчилград е рекордьор по кандидати за местни парламентаристи, горски служители. Цели 4-ма. Цели 4-ма в листата са горски. Черноочене не прави изключение. Джебел не прави изключение. Кърджали е много ярък пример. Тук всички шефове на регионални дирекции са в листата с кандидати за общински съветници. В това число и на образователното министерство. Нали казахме, че образованието е надпартиен приоритет. Аз не казвам, че държавните служители трябва да бъдат стерилни от към политически пристрастия. Не. Стерилността е противоестествено състояние на човека. Няма нищо по-естествено от това. Едни да бъдат привърженици на ГЕРБ, други на други политически сили. Но ако един човек е избрал да се развива като държавен служител, хубаво е да не се вживява и като партиен функционер. При нас също има единични примери с кандидати за общински съветници, държавни служители. Но никой няма да ги види в качеството им на партийни пропагандатори, които използват служебното си положение за натиск върху свободната воля на избиратели. Нашият призив е избирателя да бъде оставен да гласува със свободната си воля, без натиск, без страх. И ако това се случи, искам да ви уверя, че броя на кметовете на Движението за права и свободи вече няма да е 40, а значително повече. Може би 60 до 70. Аз ще завърша с това, че в Кърджали очакваме на първи тур да спечелим 7 от 7 кметове на общини и да осигурим мнозинство в
на ДПС в всички местни парламенти. Струва ми се, че ще бъде много трудно на останалите политически сили, въпреки използването и на държавни служители, на държавни структури, защото разполагаме с изключително качествени местни управници, кандидати за общински съветници и най-вече провеждаме една достатъчно адекватна на интересите на избирателите политика. Много ми е любопитно обаче с какви аргументи собствено, и това е единственият случай, в който ще прибегна до назоваване на конкретен кандидат, защото става въпрос за принцип. Много важен. Как кандидатът на ГЕРБ за кмет на община Кърджали, областния управител, разбира се, който ще поиска доверието на избирателите от общината, собствено тези, които традиционно гласуват за ДПС, с мили думи за това, че те не делят хората, след като на митинга ще покажа наказателно постановление, подписано точно от него срещу лидера на ДПС, с което постановява му налага глоба от 2000 лева за това, че си е позволил в Подкова на предишните парламентарни избори да каже няколко думи на майчиния си език. Много ми е любопитно това. Този завършен демократ, който е издал... Да, поне такива са претенциите. Наказателно постановление, с което наказва председателя на ДПС в нарушение на Европейската конвенция за правата на човека. И когато аз говоря за Европейската конвенция на човека, твърде често нашият глас остава глас в пустиня. И предишния път след делото отговорих на въпрос на местен журналист, не нарушаваме ли закона. Отговорът ми е категорично не, защото се позоваваме директно на правата си по Европейската конвенция. Тя по силата на Конституцията има предимство пред изборния кодекс. Нарушение на закона има от страна на издаващите акта. Или Илиев наруши закона, налагайки ми глобата. Наруши Европейската конвенция. ЦИК наруши Европейската конвенция, предлагайки ме за наказание на областния управител. Същото казвахме и 2009 година, когато ни отнеха 18 200 гласа от чужбина. Отнеха ни един мандат. От 38, ДПС падна на 37, Рушен Риза беше изваден от Народното събрание. Вместо него влезе 117-тият депутат от ГЕРБ. Миналата седмица Съдът за правата на човека в Страсбург излезе с решение, с което осъди България. ДПС спечели делото. И какво от това ще кажете? Рушен не беше народен представител. ГЕРБ вместо с 116 изкара мандата си с 117. Същото ще стане и с майчиния език. Очаквам вашите въпроси. Колеги, заповядайте за въпроси. Канал 3. Аз смятам, че трябва да се държим на думата първоначално. Слава Богу, че е първоначално решението.
Категорично сме против да бъдат ограничавани медиите като достъп. Трябва да бъдат акредитирани всички медии. Няма никакво основание за избирателност. Абсолютно никакво основание. Мисля, че господин Митов, външния министър, ще е преосмислил позицията си. На? Едва ли има изборен процес, който да преминава без нарушения, без злоупотреби. Аз смятам, че прякото използване на ресурсите на държавните служители е крещящо нарушение. В крещящо противоречие с принципа за равнопоставеност на участниците в изборната надпревара. Мога само да ви кажа за ДПС. Разчитаме единствено на силата на посланията си. И още нещо. Може би за първи път в прав текст. Най-големият проблем на ДПС, най-голямата опасност за ДПС, най-големият враг на ДПС е купеният вот. Ако не се купуват гласове, ако избирателят бъде оставен да гласува по свободната си воля, всеки представи единствено своята политика, идеи, послания. Движението за права и свободи ще управлява 60-70 общини. В това число и такива общини като Девин и Доспат. И Баните. Да? Аз мисля, че ако не се купуват гласове, ДПС ще има не един, а трима, четирима народни представители от Пловдив град. Тоест, купеният вод ръфа от ДПС. От потенциалния избирател на движението за права и свободи. Толкова за купения вод. А ако някой иска да прави журналистическо разследване, Хасков. Седмица преди парламентарния вод предупредих на нарочна пресконференция, че очаквам гласовете за реформаторския блок там да се увеличат. Споменавам партия, защото говорим за предишни избори. От 2000 8 пъти. Как пък познах? Защото толкова се предлагаха и на ДПС, но ние отказахме. Изглежда някой е приел оферта. Срещу включване на синчето, като водач на листата, допълнителни 14-15 хиляди гласа. Ние нямаме нужда от контролиран вод. Ние имаме нужда да бъде разбрана нашата политика, нашите послания и затова сме най-устойчивата политическа сила. Заповядай. 24 часа. Господин Местан, каза, че ДПС уши дясното и че всъщност на президентските избори целта му ще бъде да избегне ДПС като балансьор и като смисъл, че няма да разчита на подкрепата от ДПС. И ще избегне ДПС като определяш фактор. Как ще коментирате? Имате предвид кандидата за президент? Да. Да, и други журналисти ми зададоха въпроса как ще коментирам обвиненията на за кандидата за президент, да не използваме имена, че ДПС пречи на дясното да си избере президент. Ами, айде да ги оставим коментарите за след 25-ти. Ще кажа само, че ми звучи твърде странно
Това е все едно да обвините Лудогорец, че пречи на Левски да стане шампион. Карина, този въпрос не е актуален за тези избори, защото текстовете останаха такива, каквито са. Аз обаче искам да обърна внимание, че в Германия се гласува преференциално от доста десетилетия. Направете си труда, проведете едно елементарно проучване журналистическо за избор на народни представители в Бундестага. През целия период на действие на принципа на преференцията, колко народни представители са избрани преференциално? Да ви помогна ли? Николко. Не, че не се гласува преференциално. Защото там прагът е разумен. Идеята за преференцията е не да постави волята на 7 души над 2000 гласували за една партия. В такава форма никъде не се прилага преференция. Има отворени листи, които се нареждат от самите избиратели. Това е друго. Дали сме съгласни или не, това е принцип, който има своето основание. Но, например, в Кърджали очакваме 17-18 хиляди гласа за ДПС. Оказва се, че 60 гласа са достатъчни за пренареждане на листата. Аз за следен път задавам въпрос. Ако имаме 18 хиляди гласа и 17 940 избиратели са гласували без преференции, тоест уважили са подредбата на листата, защото не отбелязвайки преференция, избирателят казва, съгласен съм с тази подредба. Може ли волята на 60 избиратели да се поставя над волята на 17 940? Това ни бяха съображенията. Или, както има страни, които са приели отворената листа, няма подредба, избирателят подрежда листата. Този принцип, повтарям, независимо, че ние не го приемаме, звучи логично, има своята вътрешна логика. Или преференции, но с разумен праг, който да уважи принципа на мнозинството. Това е демокрацията. Всичко останало е изкривяване на вот. Да, очаквам изкривяване. Уважаеми колеги, важен въпрос. Мисля, че чухте и моето изказване при по време на заседанието, с което се прие окончателното решение за провеждане на референдума. От трите проекто въпроса ние изразихме съгласие с този въпрос за електронното гласуване. С много ясна оговорка, че трябва да се гарантира анонимността на вота, сигурността на вота, в смисъл този, който контролира софтуера, да няма възможност да изкриви вота,
Когато са налични тези условия, това е въпрос на технология, но е въпрос и на бъдеще. Ние сме достатъчно модерна, либерална партия и подкрепихме този въпрос. Оттам нататък имахме съображение да не се смесва местния вод с тази строго специализирана, експертна по своята същност тема и знаехме, че няма да има възможност политически сили да разясняват едновременно и посланията си и отношението. Но ние не крием позитивното си отношение към този въпрос. Заявихме го категорично и със вод. И мисля, че избирателите на ДПС са достатъчно разумни по своя воля, имайки предвид и това, което казвам, да упражнят своето право на избор. Спекулативни са твърденията, че ДПС бойкотира референдума. Не. Ние не бихме гласували за този въпрос, ако имахме такава идея. Още повече, че не се сменим да заявяваме позициите си по тези принципни въпроси. Дори когато не се харесват, дори когато сме сами в отстояването на определени принципи, ние нямаме притеснение да бъдем сами. Аз нямам притеснение да бъда сам по отношение на... Аз като казвам, защото съм обект на глобите, по отношение на каузата майчин език. Както виждате, навсякъде говоря на български. И това, че казвам няколко изречения на майчин език или превеждам стиха на Орхан Мурад от песента му, не може да е престъпление в едно демократично гражданско общество. И тази битка ще е спечеля. По-добре е да стане с вътрешни ресурси, да се постигне съгласие, демократично мнозинство в българския парламент, а не България да бъде принудена да реши този въпрос по силата на решение на съда в Страсбург. Да, заповядайте. Не виждам от тук. Има ли колеги, които имат своите допълнителни въпроси, или да се ориентираме нашето? Ако нямате други въпроси, аз благодаря за вниманието. Желая лек ден на всички.